Той е много добре, когато всеки един от нас такива някакви интереси. Често казвам, аз нямам. Аз по наследство от това, което работя като студент в Столична община. И в тази връзка, затова и взимам думата, искам да се опитам да отговоря на един въпрос, който вероятно всички си задават, защото много присъстващо преди мен вероятно вече споменаха факта, че тази тема се дискутира от много отдавна. Тя се дискутира от десетки години. И някак няма как, според мен, хората да не си зададат, всички да не си зададем въпроса на как така и защо. И аз бих искал, моя не е много голям опит, да ви дам отговор на този въпрос, защото се струва, че отговорът на този въпрос всъщност ще позволи да минем по-бързо по-напред. Между другото, този тип срещи са задължителни, само в модерния свят. Отговорът на въпроса защо всичко толкова много се бави и толкова трудно се взимат решения е относително просто. Има в този казус, който е един много показателен казус, между другото, за устройството по принцип, а не само за Витоша, липсва отговорността, не е ясно кой отговоря. Някой, мисля, че господин юрист, аз за нас не обясни колко е трудно да се направи каквото е било, колко различни регулации има и така нататък. Навсякъде има различни регулации, навсякъде по цял свят има противоречия. Хората, по принцип, в градска среда са в противоречиви отношения помежду си. Това, което разрешава този проблем, това, което прави добрите градове, е именно поемането на отговорност и ясно дефинираната отговорност. Кои отговорности липсват в нашия случай, в управлението и въобще трудностите около ползването на Витоша? Първо, искам да ви обърна внимание, че тук не присъстват методите на представяне, може да приемем, че е представяне за Жафна Декова, условно, не знам дали е реално представяне, но може да приемем, че е представяне, защото има много по-различна община. Но не е тук кметът на Черево, а често казвам, това е по отношение на ски зоната, това е кметът, който има отношение. И вече по отношение на планината, не знам дали са поканени, но не присъстват методите на Радомир, Перник и сам. Това по отношение на публичната отговорност. По отношение на взаимоотношенията с природен парк Витоша, аз не познавам наследничето на господин Телев. Сега виждам, извинявайте, когато не познавам. Но с господин Белев в миналото многократно е дискутирано, поне аз присъствам на подобни дискусии, както и с госпожа Мадъкова и Петя Гриков. Преди 3 или 4 години имаше ясното съзнание, че е необходим орган, не обичам тази дума, но е необходима институция, която да обединява тези общини. Съжалявам, че минах до тези от това, казвам Белев или Гриков, доколко прекъснете ли, но още няколко изречения. Абсолютно задължителна е институционализация на отговорността. По отношение на отговорността на град София няма смисъл да казвам нищо няма да казвам, то е съвсем очевидно. Жафна Декова вероятно трябва да бъде и кмет на София, трябва да бъде вероятно председател на това нещо. Но от него трябва да бъдат другите споменати общини, очевидно. И трябва да има институционализирано взаимоотношение, както с Министерството, защото това е шапката на парка, но най-вече с шефа на парка. Това нещо липсва. Не е въпрос на регулации, не е въпрос на закони. Тези хора трябва да си говорят помежду си институционализирано и редовно. Ще трябва да са задължени веднъж на хикс време, месец, 2, 3, да се виждат и да обсъждат това, което всички останали ние гражданско общество можем да си говорим, но няма как да бъдем отговорни. Това между другото е много политически важен въпрос. Няма как гражданите да бъдем отговорни. Това е пределно ясно. Сега, втората сфера, в която отговорностите са добре дефинирани, е отговорността между публичния и частния сектор. И тук най-лесният начин да бъде направена прозрачна отговорността е кой за какво плаща и кой за какво ползва. И тук веднага искам да кажа, че по отношение на Витоша, продажбата на лифтовите съоръжения беше една изключително голяма грешка на господата Борисов и Стоилов. Тя беше извършена тази грешка, просто защото ползването и поддръжката на тези съоръжения тежеше на бюджета на София. Аз не вярвам, че може да има други мотивации, но основното нещо е, че имаше 300 или 400 хиляди годишни разходи. Същата отговорност общината има по отношение на пътищата. Там, благодарение на общи усилия в общината, изяснихме, че се отбояваха на 2 милиона на година.
Аз не вярвам, че частния сектор може да поеме подобен разход. Просто защото няма как да има стабилност. В този смисъл отговорността между публичния и частния сектор трябва да бъде ясно дефинирана. Какво дава публичния сектор, какво дава частния сектор. Докато това не се случи, ще има многобройни такива дискусии, в които ще има скрити, как се казва, скрити агенти, никой няма да казва точно това, което ще да кажа. И може да продължим още 20, 30, 40 години да обсъждаме това. Благодаря, господин Зимов. Между прочим, ако бяхте да